Един от красивите моменти. Това е малко над Берлин. Да, от към северната страна на Берлин, аз пътувам посока запад и ще ходя после към Хамбург. Единият вариант беше да мина през... Това не да кажа, че ще мина през Берлин, ама от северната страна на Берлин да мина. И аз викам, какво да правя чак там. Един може би около 50 и 70 там километра отгоре. Я да карам малко националче. Без това е 4,5. Те са към 60 и няколко 70 км са тук национал. Вече тъкмо на време ще изляза от другата страна на магистралата. Няма нужда да слизам толкова на юг. Да върта излишно. Тук е по-спокойно. По-приятно. Аз бях забрал как изглеждат горите. Такава степен там по Холандия. Едва месеца. Имаше тук там някой друг дръвче. Споро няма, ама не е като тук е как е. Гора. От всякъде гора. Направо ми прави кеф. И селцата е някакси много, да знам. Бе, по-добре ми изглежда тук, отколкото нататъка, където съм аз, където живея в Гютерсло. Не знам, има някаква, да знам, ничка ли, нотка ли. Още ли не са успяли да ги култивира така, както са култивирали они оттатъка, не знам. Правим впечатление, че оня караше оня, след едно, че се видя. Мина единствено колело и си кара нашия без каска, без светлини. Сложил си само раничката на гърба, той без това беше някакъв дядо да има. Ме впечатли много. Дворчетата има ни такива. Абе, прилича на нашенско. Със сигурност е в пъти по-подредено и по-добре изглеждащо, но не е онова, как да го кажа, сухото, изкуственото, поне сравнено с тука, ми изглежда така в Западна Германия, както се изразяват някои. Както се изразяваха, така да се каже. Така както и да е, само глупост, трънтри, минтри. Ала, бала, портукала. 4,5 по рационала. Много хубаво. Просто е приятно да се кара. Направо се наслаждавам и като се вика, нищо не искам и да говоря. Май така дигнах телефона, за да направя някой друг клипче. А тъй колко има закачване, пък колко има в нета, стоят и чакат някой да ги публикува, защото са качени. Аз и на България си ходих. Беше едно слабно пътуване през Румъния. Гледам от това как мени цветовете, като го обърна на там сам. Имаше едно слабно пътуване през Румъния, просто пишман станах. Ама имало да стане. Та и оттам има едно или две клипчета. Нищо. Едните ще са преди това, другите ще са след това. Както се получи така и че няма и да си давам зор. Важното е, че тук е много хубаво, просто е невероятно красиво. Ей сега от татъка е поляната. Може да се е заложил някой чичко милиционер. Той е с това изузо, с караваната най-накрая се реши да мине. И така, ама натам си е все врак, като гледам. Прекрасно е, просто е прекрасно.